вечер! Добър вечер, здравейте! Здравейте, приятели! Аз съм Петко. Добре дошли на сцената на Терминал 1 и добре дошли на Рацио. Радвам се да видя толкова много хора тук в тази иначе много студена януарска вечер. Благодаря ви, че сте тук с нас. Благодарности и към нашите зрители в момента, които се включват дигитално. Имам удоволствието днес да открия второто събитие в рамките на месец януари. Месец, който сме посветили на така едно относително ново научно направление – Data Science. Аз в предното събитие така разказах доста подробно и ние разказахме подробно всъщност с какво се занимава Data Science през призмата на така, два основни примера. Разгледахме пандемията от дезинформация в комбинация с днешната пандемия. И всъщност това, върху което се фокусирахме, беше да видим как Data Science може да ни помогне да се справим с тези два основни проблема, които в момента са бич за обществото ни. Днес ще си говорим за Data Science отново, но през погледа на двама души, които се занимават с малко по-различни неща. Като в основата на това събитие и какво всъщност ние целим е да ви дадем една обща представа за отново това относително ново направление, което всъщност носи изключително много обещания за това ние да се справим с нашите индивидуални и колективни проблеми, с които се сблъскваме. Способността ни да акумулираме огромно количество информация днес е под съмнение, но какво правим всъщност с тази информация е основният въпрос, на който ние трябва всички да намерим отговор, най-вече с помощта на хора като нашите двама гости днес. Отново събитието ще протече вероятно в познат на повечето от вас формат. Ще проведем два разговора от по 20-25 минути и след това ще преминем към дискусията. В рамките на дискусията ще се постарая да задам и въпросите, които вие евентуално бихте имали. Докато слушате лекцията, може да задавате въпроси в сайта sli.do с код Рацио. Окей, предлагам да започваме с нашия първи гост. Ще разговаряме с Никола Толечки. Никола, заповядай на сцената. Аплодисменти за Никола. Здравей. Здрасти, Пешо. Здрасти. Здравейте. Заповядай, седни. Само като кратка биография, ако позволиш. Никола всъщност работи в компанията OntoText, с която ние имаме удоволствието да си партнираме от известно време. Благодарности, между другото, и за подкрепата, и за това, че ни дават възможността да говорим с хора като теб. Ти се занимаваш с семантично моделиране и интегриране на данни, точно нещо, което така Надявам се да уточним днес какво точно Активно. Означава. Да, и също така преподаваш семантични технологии в Софийския университет и в Нов български точно университет, така. Завършил си в Тулуза. В Тулуза, в Франция. Точно така, имаш две деца и предполагам това е всичко, което трябва да знаем за теб към момента. Окей, нека тогава да се фокусираме върху днешната ни тема. Да започнем с нещо интересно. Ако трябва по някакъв начин да дефинираме с това, с което ти се занимаваш всъщност, ти си го направил доста добре, в един доста кратък формат. Визитката ти е много интересна. Ти описваш себе си като инженер на знанието. Точно. Какво значи това, Никола? Да, визитката ми пише инженер на знанието и моята работа е да правя така, че данните да могат да работят заедно. И сега, защото напоследък ми се налага доста често да го обяснявам така на публика, която за пръв път открива тази сфера и тази дейност. Всъщност трябва да започна там какво имам предвид по данни, защото това си давам сметка, че хората нямат една и съща определение. Като погледнеш в Википедия, се говори от началото за набор от факти, набор от статистики за даден обект. Веднага се говори за статистика, хората си представят някакви криви, някакви числа. Аз имам доста по-общо определение за данните и за мен това е следа от някакъв процес. Записана следа от някакъв процес, това са данни. И всъщност всички боравите с данни, ти боравиш с данни. Най-простото, в зависимост от колко сложни данни искаш да направиш, най-простото е, отиваш до магазина, искаш да си купиш бира и чипс, данните и ги помниш. Даже, това пак са данни, защото имаш някакъв списък. Сега, ако помета ти като моята и въобще не работи, ще си запишеш на хартийка. Да. Ще направиш един списък с покупки, това пак са данни. Ако имаш някакви по-сложни данни, примерно с някакви отношения, количества за покупките или някакъв списък, какво ще направиш? Ще направиш каквото правят всички хора. Ще отвориш Excel, ще си направиш една таблица, ще напълниш с там с каквото искаш да моделираш и ще си готов. Това, между другото, е
така, по мои скромни наблюдения, 3/4 от световната икономика в момента работи на екселски таблици и в много случаи много, много отвъд това, за което е предвидена, нали, средата. Такива чудеса съм виждал. Хиляди колони. Значи до преди 10-ти години беше 64 хиляди реда лимита, сега е милиони и хората ги ползват и всъщност всичките им данни са в Excel. То, до голяма степен и това е проблема, че в момента и организации, фирми, корпорации разполагат с много повече данни, отколкото са им реално полезни, тъй като те не разполагат с, най-общо казано, механизма да превърнат информацията в данни, данните в знание, знанието така, в мъдрост, да. И така нататък. Това кише, ако трябва да го експлоатираме. Да. Та ти си част реално от този процес. Моята работа е списъка с покупки, базата данни и екселската таблица. Като дойдеш и ми кажеш, виж, аз имам една екселска таблица, един списък покупки и една база данни. Имам някакъв въпрос, на който отговор се крие в трите източника заедно. Моята работа е да ги направя така, че да работя заедно. Примерно, списъка с покупки, имаш, нали, имена на продукти. В базата данни също имаш имена на продукти. Моята работа е да разбера как, по какъв начин те да съвпадат. Нали, ако имаш идентификатори, които са съвпадат, окей, ако няма, търсиме някакъв начин да ги навържим. Това се казва интеграция на данни. Да, значи в този случай, ако трябва да си го представим, имаме 2-3 до не знам колко безкрай брой масиви, информационни масиви, които са пълни с по същество хетерогенни данни, нали, различни видове данни. И твоята работа е всъщност да ги направиш в един така интегриран масив, който вече да може да бъде анализиран, от него да бъде извлечено нещо полезно в крайна сметка. Моята работа е да ги направя така, че да се знае за какво говорят, да няма дупликати и да може да се извлече информация от интегрирания масив. Това се казва семантична интеграция на данни. Семантиката е кое какво значи. И това всъщност не е съвсем тривиална задача. Нали, примерно, ако говорим за хора, горе-долу е ясно. Нали, ти си човек, всичко останало е не човек. Обаче, ако говорим примерно за фирми, ако някой ти каже, ми Coca-Cola, добре, Coca-Cola какво значи? Компанията майка, Coca-Cola България, отделен дистрибутор, нали, там има много значение. Ако ти каже някой за книга, подивото какво значи? Ако си библиотекар, подивото значи една конкретна физическа книга, защото искаш да знаеш кой е взел. Ако си издател, подивото значи едно издание, нали, което продаваш. Ако си Иван Вазов, подивото значи текста, и то даже текста не е на някакъв език. Има един междинен слой, който значи един конкретен текст, който не е част от книга. Нали? Да. Низ от знаци, който още не е част от книга. Така че дори на това ниво. Добре. Нека тогава да обрисуваме това, за което говориш, всъщност с няколко конкретни примера. Интересното при компанията OntoText и това, което прави всъщност професията ти интересна, тъй като на много хора вероятно им звучи много техническа, е, че едни и същи принципи или общо взето, нали, идеята да разработиш ти някакви модели, с които да интегрираш тази информация, намират приложение в най-различни сфери всъщност. Нали, от земеделие, през медикаменти, през каквото решим общо взето. Ти конкретно в един предварителен разговор с теб искаше да говориш специално за food security и за земеделие. Защо? Значи, много добре го каза. Аз супер късметлия, нали, че съм част от тази компания, защото всъщност този проблем, който го писахме, всички го имат. И много-много разнообразни кейси идват при нас и казвате ми, ето тук 3 турби данни, помогнете ни да ги сработим. Какво правим с тях? И това съм подготвил 2 примера. Един е така по-шарен с производството на вино и другия за търсене на медикаменти. И производството на вино, с две думи, това беше един европейски ресърч проект, който целяха да съберат заинтересовани страни около виното, които всички имат данни, и да видим как, по какъв начин може да постигнем, да доставим някаква допълнителна стойност от тези данни. Тези страни бяха, имаше 2 университета, Лесотехническия във Франция, който, ако има някой, който разбира от вино, това е Лесотехническия университет във Франция. Те си имат експериментална винарна на брега на Средиземно море. Невероятно място. Аз между другото знам от времето, когато живеех там, се катерих на едни скали точно. Тогава не знаех, че е експерименталната винарна. Снимките, които виждаме, оттам ли са? Да. Или? Да, те са точно там. И Лесотехническия в Атина също беше част от този проект. Няколко компании, които имат такъв по-технически бизнес в тази сфера, и на OntoText, които отговаряхме за данните. И има няколко направления. Едното по-мащабното беше да се моделизира целият процес на производството на виното. Значи там catch phrase, така слогана беше from vine to wine, т.е. от лозе до
то бутилка. Като от лозе, то даже отпреди лозе, защото то лозето расте някъде, ама където расте има почва. Тази почва е на някакъв склон, то склон е с някаква геометрия. Самото лозе и самата лоза е от някакъв специфичен вид. Тя се полива, има сумати дейности около гледането, после се бере, после произвежда виното, ще ви покажа там някакво диаграми за това. Само да уточним целта. Целта е как да произведеме повече и по-качествено вино. Целта е да може процеса да имаме повече информация за процеса, за да може да взимаме по-добри решения. Това е целта за всички, всички проекти, създани общо взето. Това е крайната цел, нали? По някакъв начин да имаме по-ясна картинка за този процес. И като на най-накрая на процеса има тези, които енолозите, дегустаторите, нали? Които седат и пробват виното и казват, а това е добро, това не е добро. И между тези стъпки има на една камара стъпки. Един толкова строг научен процес всъщност завършва с оценката на един човек, който подхожда строго ненаучно към това. Да, това беше един от проблемите, че не си бяха нормирали въпросника, който пълнат дегустаторите и беше в такъв свободен текст и примерно става, нали, колата хубаво виното, беше там нотка на ягода, земен вкус, ама като не ставаше, беше мокра катерица, чорапи и те като се насъберат така дани от няколко години, нали, аз ми казвам, хората, ако нямате, ако не е нормирано, няма какво да правите. Нали. Така имаше там, определиха кое е по-скоро отрицателно, кое е по-скоро положително. Да, направихте го на нормален семантичен анализ, нали, с който мога да работите, а не. Окей, така? Не, и помежду нали, край началото на процеса има лабораторен анализ, почви се анализираха и нали, всичко това. Тук снимките, които върнето ги. Хората, вижте какъв сетъп имат между другото. Това си, нали, всеки си има кабинка, има си там мивчица, нали, която те трябва да си изплакнат устата, там мивка, в която да плюят. Ще е много, много готин сетъп и седат и дегустират виното. Абе, не би го определил като много готин сетъп, между другото. Не съм си го представил по този начин, често казвам. Все пак е експериментарен анализ. Да. Какво вие всъщност се опитвате да направите? Събирате по най-различен начин огромен масив данни. Предполагам, това се случва с някакви сензори, някакви машини, киселеност на почвата. Да, ето тук се ферментира. Това тук тестват ароматите на виното. Значи, тази машина изважда някакво число на различен набор от аромати, които има вътре. И всички тези замервания трябва да ги направим така, че да могат да работят заедно. Какво значи, че могат да работят заедно? Ами да знам, че този числото за еди кой си аромат, което е извадено от тази машина, отговаря на виното, което е направено от лозето, което е посадено на еди кой си място в терена, което е набрано на еди кой си ден, защото нали, може да има значение дали е било слънчево или не е било слънчево. Примерно, т.е. трябва да знам от метеорологичната станция, имаше една снимка с метеорологична станция. От метеорологичната станция какво е учела в деня, който е набрано лозето, нали, да стигна до момента, в който тук е замерено и после да продължа до момента, в който он я казва, че мирише на катрица. Нали, това е задачата. Ето е метеорологичната станция. Отделно от тя ги интересуват доста специфични проблеми, примерно за качеството на почвата и колко вода отива, защото там се оказа, че това е нали, от основните неща, да не го преполееш и да не го оставиш да изсъхне. И то не било толкова лесно, защото дори отгоре да е почвата да е рохка и нали, да е суха, отдолу може да е достатъчно мокра. И това, нали, нататък има един по-конкретен пример за това на фермите. Да, ето и модел на как изглежда виното. Значи отляво започваме. Отляво харвестинг е момент, в който се бере гроздето. Нали? Това грозде расте на плот на някакъв терен. Този терен се обработва, полива се. Той е част от лозе и тук почваме да го правим. Имаме грозде, мачкаме го, излиза мъст. Мъст е джибрито. Джибрито ферментират. От ферментацията се мачка, т.е. там се пресова. От пресоването излиза джус. Там излиза сока, има някакъв друг вид ферментация, който не разбрах много. После виното остарява и накрая се бутилира и става на червено вино. Ето един процес за правене на вино. И в рамките на всяка една част от този процес всъщност имаме най-различни вариации, които вие отчитате. Как е мачкано, при какви условия е мачкано, при каква температура е расло, това така да. Всеки един етап може да има някакви замервания, които нали, трябва да знаем какви са замервите, но и точно на кой, на кой конкретен инстанс, на кой конкретен парче вино се отнася. То, освен това, нали, в някакъв момент, като се насъбере, като се събере едно лозе, то се разделя на лотове. Тоест, нали, има такива моменти, в които се разделят, па после правят миксове. Нали, не, доста сложно е, като погледнем конкретните данни. Но това ни беше задачата.
И един пример, който доста ми хареса, защото там тя ги интересува и управлението на самите ферми. Там също стават доста data intensive, именно слагат сензори навсякъде да следят, нали, колко вали дъжд, колко е мокра земята. Mm-hmm. Имаше една компания доста интересна, която се казваше Geoclidian, немска компания, който бизнес модел супердолу ми хареса. Техният бизнес модел, и той се връзва с лекцията на Орлин след мене, е да пробва да видят дали ще могат да извлекат използваеми данни за земеделците от отворените данни, които сателита Sentinel на Европейската космическа агенция. Да, значи този сателит, сега тук само да не е набил виждаме Орлин. Нещо вече. Да. Да. Само другата, ако може, с предишния слайд. Значи този сателит е в полярна орбита, може да говоря глупости. Сателит е в полярна орбита, т.е. той обикаля на всеки 90 минути Земята, само че Земята се върти и т.е. може да мине на дадено място, горе-долу на всеки 2 дни. И пуска отворени данни, нали, безплатно дава данни, една голяма снимка на въпросното парче Земя. Сега тази компания, тази снимка анализира, нали, не си представите оптична снимка, тя има доста повече информация, mm-hmm. и повече спектри. Тази снимка я анализират, от нея идентифицират конкретното лозе, резолюцията е горе от 10 метра на пиксел, което е използваемо. И от тези данни, които имат тази снимка, тяхната цел беше да предвидят параметри, които интересуват земеделците. Mm-hmm. Т.е. за същите лозите имахме от една страна замервания с сензори, които са физически фиксирани на земята. От друга страна замерванията от този сателит, и те си калибрираха, нали, коефициентите, така че да може mm-hmm. все едно от сателита да видят, първо, нали, да валидира, че става. И после да го направят така, че да отговаря на това, което е излиза от сензора на Земята. Нали? И виждате каква хубава оптимизация има, защото на практика го има това за целия свят. Може да извадиш някакви смислени данни. И те върху това вече пускаха някакви алгоритми да предвиждат този water stress, така го наричане. И water stress е най-лошото нещо, което може да се случи за нея, да изсъхне така, че да почне да бедстват растенията. Нали? И тяхната цел беше да предвидят с тия данни water stress. Ами това е доста различно от така... Сега осмелявам се да кажа, без да имам никакъв опит в земеделието. Предполагам, че хората подхождат по-скоро с интуиция и на базата на собствения си опит. Това вече е съвсем друго нещо. Земеделие 3.0. До каква степен? В смисъл, предполагам, че това е вече, че това все още е нещо иновативно и не е някаква масова практика в земеделието. Използването на данни по този начин конкретно. Този случай беше research проект. Нали? С идеята е да произведе технология, и която да може да се използва земеделието. Сега, да. Предполагам, не съм правил на research колко е technology readiness и дали има вече някакви имплементации, но предполагам, че това свърши 18-та година. Европа е малко по-назад от Китай, да. И Штатите, така че това ще се използва. Да, това със сигурност ми дава надежди, тъй като предполагам, че подобен вид модел с акумулирането на такова количество информация, за да се изведе по някакъв начин, оптималния начин да се отглежда някаква култура или в животновътството включително, наистина звучи обещаващо и като нещо, което ще може да оптимизира още повече земеделието. Така че да, това звучи прекрасно. Сега имаме обаче други проблеми, които са ни доста по... нали, особено в контекста на настоящата ситуация, доста по-близко до нас. В медицината също употребата на Data Science вече се превръща в все по-голяма необходимост, тъй като там вече наистина говорим за масиви данни, които, ако щеш дори чисто исторически, вече са чудовищно огромни. А да не говорим особено с такива personalized devices, които навлизат все повече, нали, и че цялата информация, която се акумулира от болници, всяка вид диагностика, изследване и всичко влизат в едни огромни информационни масиви, и съответно способността на различните институции, дали ще са ресърч или болници, да употребят тази информация по адекватния начин, е много под въпрос, освен ако не вкараме вече в уравнението Data Science. И тук, само като пример, ако можем да дадем съвременните подходи за разработка на, примерно, ваксини и медикаменти, и как се използва всъщност Data Science в този процес. Там е доста по-полезно, доста mm-hmm. по-малко забавно, отколкото правенето mm-hmm. на вино, и много-много повече, по-голям пазар. Значи, пазар за правене на лекарства са десетки милиарди. И там първо две думи какво представлява, какво е едно лекарство. Едно лекарство има една субстанция, mm-hmm. която взаимодейства с една тъкан, която тъкан участва в някаква болест, и това взаимодействие прави, че тъканта да не участва. Или я включва, или изключва. И това е едно лекарство. Да. Проблема е, че субстанции има милиони и милиарди.
тъкани има милиони, милиарди и трябва да намерим правилната субстанция и правилната тъкан. Това е търсенето на лекарство. И то традиционно и процеса на откриване на лекарства е много, много, много зависим от така, да кажем, от късмет или контролиран късмет. Нали? В началото е било изцяло късмет. Там хората обикалят, ядат там каквото намерят и в един момент се чувстват по-добре и се открие някакво лекарство. После започваме да разбираме и да правят някакви експерименти, но все още е базирано на така на проба-грешка или изцяло на случайност. Примерно Виаграта, както може би знаете, било за проблеми с сърцето и чак на клиничното изследване се открили всъщност, че има един страничен ефект, който може би е интересен. Но това наистина така се откри. И в момента съвременния процес за откриване на лекарства, общо взето е контролирана проба грешка. Каза се high throughput screening. Опитах се да разбера как е на български днес, не получих отговор. Така че общо взето е едни механизми за тестване много бързо на много вещества върху някаква клетъчна линия, върху която очакваме някакъв резултат. Това, което показва е сетъпа за такъв експеримент. Значи робота, единствената му работа е да вади едни плаки и да ги слага бързо под машината, за да може цялото нещо да се случи бързо. Да, това е един повтарящ се процес, който идеята е да имат възможно най-много субстанции, нали, и най-много там клетъчни линии. И най-много тестове. Да. Всъщност това дето ще отнеме времето на хиляди лаборанти за хиляди години да го тестват. Да. Сега е автоматизирано. Да, сега нашата задача е да сведеме малко броя тестове, така че вероятността да открие лекарство да не е едно на милиард, правейки това нещо, ами да е едно на милион. Тоест нещо някакси с използвайки науката, използвайки данните, които имаме, да откриеме потенциални цели, то се казва Target Discovery, се казва дисциплината, да откриеме потенциални цели, които би могло да работи някакво лекарство. И това как става? Ми няколко начина. Първо, единия е като навържаме съществуващи масиви данни, защото нали, има бази данни, които съдържат съединения, такива химически съединения. Има една база данни с супер много химически съединения. Има база данни с интеракции. Интеракции са, примерно, кой ген с кой протеин има някакво значение, някаква интеракция. Има бази данни с така наречените pathways, които са такива протеинови, един протеин става на друг протеин, става на трети протеин и така верига интеракция между тях. И когато се навържат, всъщност може да направим, имаш една графика, как се казва, да, тази само, че предишната. Това изглежда пределно ясно. Да. Няма нужда да го... Точно. И като и правим едни мрежи, които, общо дето, свързваме всички факти, които знаем за тези обекти, нали, лекарства, субстанции и така нататък. И когато направим една такава мрежа, търсим нали, някоя субстанция да има някаква връзка с някоя тъкан, с някой протеин. Ако има такава връзка експлицитна, нали, е много добре. Може да директно да е потенциална цел за някакъв нов експеримент. Може обаче и такива връзки да ги няма в базата, обаче ние да ги предвидим. И тук един път сме навързали по този начин данните. Прилагаме някакви алгоритми. Един е Link Prediction, алгоритм за предвиждане на връзки, който всеки тук, който ползва Facebook, го знае пределно добре, защото Facebook го използват, за да ви предлагат нови приятели. И както знаете, работи перфектно. Значи, или е някой, който искате да видите, или е някой, който не искате да имате нищо общо. Но и в двете случаи няма да ви предложи някой китаец, който не познавате. И тук случай е същия. Предвиждаме някаква връзка между два обекта и после вече един вид допълваме данните по този начин и се изолират цели за такъв тип експерименти. Имаме тук, между това, едно success story, защото в повечето случаи в Onto ние подготвяме данните, обаче клиента си ги експлуатира, обаче имахме наскоро един проект, в който имаше и валидация на подхода и там беше за търсене на странични ефекти, което е почти същото. Нали? Имаме граф мрежа, навързана с факти, от клинични изследвания, от лекарства, от там протеини и всичките тези неща. И идеята е да се предвиждат нови странични ефекти за дадено лекарство. И те опуснаха това нещо и намериха едно лекарство, и на което предвиди страничния ефект, не лекарство, а активна съставка, на която предвиди това нещо, предвиди страничния ефект сълзене. Защото сходни химически съединения участват в сходни съставки, участват в интерактват с сходни протеини, нали, по този начин предвиди сълзене.
после го изследваха допълнително и се оказа, че без да го имаме в данните, без да го знаем, че въпросната съставка е част от някакво лекарство, което е да лекува сухи очи. Така че се оказа, че нали, предвидило, само че не е предвидило страничен ефект, ами всъщност основния ефект на лекарството. Добре, да. Значи тук говорим за един автоматичен алгоритъм, който, в смисъл, не за автоматичен алгоритъм, говорим за един голям масив данни, към който може да се отправи, така се каже, въпрос. Нали, търсиме някакъв конкретен ефект и това, което се случва в бекграунд или в черната кутия всъщност е, че то започва да рови изцяла целият този масив информация и да търси връзки, докато изплюе съответния отговор. Не точно. Едното е да търси връзки, т.е. ние връзките ги знаем и тях няма нужда да алгоритъм. Тях просто може да кажем, дай ми връзката между тази и тази точка. Да. Другото е търси липсващи връзки, които да създаде нови. Т.е. както е в прилагането на приятели в Фейсбук. Аз познавам тези 10 човека, ти познаваш тези 10 човека, Фейсбук ще каже, то човек 100% го познаваш. Да, това всъщност е полезният елемент, нали, че се откриват нови връзки и то действително, ако се подходи в момента конвенционално, знаем, фармацевтичните компании харчат по колко средно 2 милиарда там долара, евро за разработката на една определена молекула, а това по някакъв начин би ускорило многократно процеса. Това се ползва, да. То вече си е доста мачур технология и те фармацевтичните компании не само, че го... че имат и харчат много пари, но те и събират адски много данни. Значи, те имат едни библиотеки с активни съставки, защото при всяко произвеждане на лекарство всъщност се създават, остава фира адски много други молекули, които в много случаи те могат да имат някакъв ефект. Отделно събират супер много данни заради там, на английския compliance, защото са длъжни на него, регулаторите ги задължават да събират следа от това и на всяко нещо. Така че са пълни с данни и търсят как да ги експлуатират. Ако се чуете къде да се насочите, искате да занимавате с Data Science, в Life Science има адски много хляб. Да, наистина аз ако го сравня с конвенционалния подход, така както аз си го представям, действително са необходими милиони човеко часа и милиони хора да правят същото това нещо, да тестваш отделни субстанции, да търсиш постоянно в тия маси. Наистина ми звучи като революция. Особено поради факта, че може да се открият и такива връзки, за които не сме и подозирали. Нали, че някаква доза аспирин ще лекува Алцхаймер, примерно. Сега глупости говоря, но нали, нещо от подобен. Вече има и next level такива, които наистина търговци на магия. Да. Ени компания, една се казва Benevolent, което мен аз малко настръхвам, нали, от Benevolent, целият брандинг. И те, значи, те предлагат още едно ниво навътре да навлезат, моделират самата структура на протеините. Нали, чували сте за сгъване на протеини. Те моделират самата структура на протеините, моделират химическото съединение с нали, свойствата на отделните молекули и пускат някакви люти алгоритми и казват, че могат всъщност да симулират ефекта на дадено съединение върху даден протеин. Последно вчера го гледахме с един колега и са взели 300 милиона фандинг. Още не са произвели нещо, но нали обещават, че има такава технология. Fake it till you make it. И Benevolent. Да. Да, какво ще излезе там. Да, особено като говорим за това ново очакване за персонализираната медицина, в която на базата на нашия конкретен геном ще бъдат разработвани конкретни субстанции, в конкретни така съотношения, за да лекуват точно нас конкретно и нашето ни състояние. Знаеме генома, колко е 1 гигабайт, мисля, че информация, все повече информация, все повече различни геноми се събират. То по-скоро това, че много лесно да се съберат гените вече. Да, въпросът е вече какво правим вътре с тях. Да, и тук вече наистина влиза Data Science. Окей, ние с тебе ще продължим, ще поговорим малко повече за Material Science в последствие. Имаме още примери за разглеждане с теб, но както винаги времето не е достатъчно. Ще изчакаме дискусията. Ако имате някакви въпроси към Никола, задавайте ги сега. Аз ще му ги задам по време на дискусията. Благодаря ти, Никола. Аплодисменти за Никола. Боже мили, имам чувство, че спринтираме, между другото. Той говори бързо, аз говоря бързо. 20 минути като едното нищо. Добре. Орлин Станчев е следващият ни гост. Той е преподавател в катедра астрономия в физическия факултет на Софийския университет. Участва в групата по теория на звездообразуването към катедра астрономия. Работи много активно с Data Science и, между другото, е и барабанист в група Алей. Така че аплодисменти за Орлин. Заповядай, Орлин. Тука. Здравейте. Здравей, Орлин. Привет.
Така, при теб ситуацията също е доста, доста сложна. Ние в Рацио обръщаме доста внимание на астрономията и в подкасти постоянно говорим за това колко много информация всъщност събираме постоянно, особено що се отнася до изображения, в инфрачервения, във всякакви най-различни спектри. Целият спектър. Да, наблюдаваме небето много, събираме страшно много информация за него, но няма достатъчно хора, които да осмислят всъщност тая информация. Едно от нещата, с които ти се занимаваш, е всъщност именно това, нали, да осмислиш тази информация и да разбереш какво става и там. И поне се опитваме. Да, всъщност, нека да започнем с това, само за да си представиме с какви количества данни си говорим. Имаме ли представа за какъв обем информация всъщност говорим тук? Конкретно областта астрофизик. Да, мисля, че успях да сглобя този слайд, който е доста информативен, именно за да придобием представа за това, за какви колосални количества данни всъщност става въпрос, тъй като свикнали сме да казваме, да чуваме навсякъде около нас, че данните всъщност са навсякъде около нас. Аз бих продължил това твърдение в малко по-различен контекст или аспект по-скоро. Може би заради това, че се занимавам с физика и някак си повече ме интересува какво е вътре в нещата. Просто си мислех, че да, данните наистина са навсякъде около нас, информацията е навсякъде около нас, но като че ли по-точно казано, всъщност би трябвало да кажем, че данните, в каквато и да е форма на информация, сурова информация, всъщност е тези данни са кодирани имплицитно в материята, в веществото. Да. Тъй като докато не измерим нещо, то практически не е данни за нас това нещо. Когато го измерим и получим тази информация, тогава вече това е парче информация, което ние наричаме данни, но то е вътре в материята, колкото и да звучи метафизично. Когато измерим и температурата в тази стая и в тази зала, всъщност ние казваме, че примерно е може би 25 градуса и нещо такова, това вече е данни за нас. Но всъщност това е скрито в кинетичната енергия на частичките в атмосферата, във въздуха тук, в тази стая. Така че, защо го казвам? Защото това показва съществената роля на човешкия фактор. Трябва да има поне един, който да измери информацията. И сега тук, разбира се, може би някой ще каже, ми то всичко почти вече се автоматизира, така че не е толкова нужно да има някой, който да мери, но всъщност дизайнерът на тези алгоритми за автоматизация е човек в крайна сметка, все още. Когато изкуственият интелект стане достатъчно мощен да го прави, в крайна сметка той е разработван от човек също, но това е дълбока философска тема. Това като стане, трябва да дръпнем шалтера според мен, но това е друга тема. Дано да можем. Да. Надявам се. Така че да, става дума за огромни количества данни. Наистина в табличката преди малко, предполагам, всички успяха да видят едно такова елементарно, макар и не много точно, може би сравнение между количеството данни, което астрономията генерира на годишна база. Сравнено с други дейности, бизнеси или въобще направления в технологиите и науката, можем да видим, че астрономията генерира 25 зетабайта данни на година. Съответно, те, разбира се, трябва по достатъчно умен начин да бъдат складирани, запазвани в съответните архиви, бази данни, така че да могат да бъдат лесно достъпни за правенето на науката след това. Други дейности, като геномиката, например, и така нататък, също имат колосални количества данни, но в сравнение с астрономията се вижда, че са доста по-малко. Вие в крайна сметка наблюдавате цялото битие. Да, в крайна сметка имаме тази привилегия да твърдим, че се опитваме да разберем всичко, какво се случва в Вселената. Никак не е лесна задача, не е тривиална. Макар, че Вселената на микросвета е не по-малко безинтересна. Спомням се един химик, който ми беше казал, купи на сина си микроскоп, небето е празно. Докато в микросвета е малко по-различно, но това топка в твоята градина. Да, само, че в микросвета е дори по-празно, но... Да. Да. Детайли. Така, огромни обеми информация. Огромни обеми информация. Да, следващите слайд с нуличките, просто за да придобием представа, да си припомним, когато говорим за пета байта, екзабайта, зетабайта, за какви нулички, за колко на брой нулички става въпрос след единичката, 10 на 15, 10 на 18, 10 на 21 и така нататък, наистина огромни количества данни. И пример на следващия слайд може да се види
Например, че този телескоп, който е съвсем нов, това е един доста нов инструмент, който се очаква да започне да работи през ефективно, оперативно през 2024 година, съответно 2023 година до година се очаква да бе първата светлина, така да се каже, на телескопа. Това е обсерваторията Рубин в Чили, носи името на така именит велик астрофизик Вера Рубин, на която дължим редица изследвания и неща, които знаем за галактиките, тъмната материя, кривите навъртения на галактиките, куповете от галактики и така нататък. Тук само за сравнение може да се види около 60 петабайта сурови данни. Ще се предвижда да генерира този телескоп посредством наблюдения на небето. Доколкото разбирам, идеята е в продължение на 10 години този телескоп да сканира цялото небе, като през няколко нощи всъщност да повтаря тази операция, като по този начин се гарантира, че най-различни транзиентни феномени, явления, променливи и така нататък, ще могат да бъдат, да станат очевидни при обработката на тези данни в последствие. Така че около 40 милиарда звезди, галактики, астероиди и малки тела в Слънчевата система могат да бъдат наблюдавани чрез този телескоп. Тоест, това е отново в подкрепа на табличката, която показахме с колосалните данни. И отново, ако трябва да направим аналогия с миналото, всъщност много и не много, но някои съвременни открития, за които наскоро Никола Кереков беше обърнал внимание в един от нашите подкасти, е, че все още се откриват неща, които се базират на фотографии примерно от 60-те години. Това, което имам предвид, е, че действително, както това, което си говорихме преди малко и с Никола, че са необходими са безброй количество хора и човек от часа, за да се обработи цялата тази информация. Цялата тази информация. Да. Хората не са достатъчно. Специалистите, които работят в тази област, не са достатъчно, но дори да са достатъчно, темпото, с което биха могли да го правят, също е крайно недостатъчно. Тъй като темповете на добив на подобна информация, на тези колосални количества данни е много по-голям. Така че това е практически сериозното предизвикателство пред модерната съвременна астрономия и астрофизика. Иначе астрономията, всъщност това е интересно като паралел, защото Big Data Science, Data Science като цяло е може би най-новата наука. Ние практически сме свидетели на развитието на тази наука, появяването и развитието ѝ. Тя, разбира се, не се ражда от нищото. Тя използва, така да се каже, стъпва върху раменете на гиганти, т.е. използва редица неща, които вече знаем, но контекста на приложение е нещо наистина ново. От друга страна, астрономията е най-древната наука, на която от самото начало не е чуждо използването на данни, разбира се, но то е ставало много по-бавно. Нали, този модел, сега може малко да преувеличавам, но този модел, един астроном, един телескоп, цялото небе, което е наистина невероятна романтика, безспорно, но в момента съвременната астрофизика почти не работи по този начин. Не, че не може човек да изследва с телескопа редица неща, редица хора го правят и това е хубаво, но като цяло тези данни се добиват с помощта на телескопи, които са както на повърхността на Земята, така и в орбита около Земята, така че да избегнат атмосферни ефекти и така нататък. Тоест, източниците на информация и на данни са много, те работят в супер бързо темпо и предизвикателството е огромно тези данни да се обработят и да се достигне дори до момента, в който да може да се правят някакви интерпретации на базата на тази обработка, тъй като все още голяма част от данните остава просто недостатъчно усвоена. Да. Образно казано. Да. Добре, можем ли да вземем конкретен пример от твоята работа, за да обрисуваме всичко това, за което говориш? Ти се занимаваш с какво? Звездообразуване, с редица неща, вероятно, но фокусът ти къде е? Тематиката като фокус е всъщност теория на звездообразуването. Работим с колегите от екипа в катедра астрономия, съответно в колаборация с колеги в различни университети в Германия. Но тази тематика е, разбира, тя е под дял от астрофизиката, но тя е много широка сама по себе си също. Но все пак може да се раздели на две основни направления. И впрочем, ние участваме в разработки и по двете. От една страна, това е един такъв по-глобален поглед върху областите на звездообразуване. Това са местата, където се случват процесите на раждане на нови звезди. Този по-глобален подход или поглед върху тези места всъщност използва статистика, вероятности, т.е. всичко това, което се случва или
да го кажем на научен език, джурка в молекулярните облаци, всъщност се разглежда като стохастичен процес, като процес, част от огромна извадка от вероятни събития, които биха могли да се случат. И ето защо, когато работим в това направление, всъщност това, което правим, е да се интересуваме как всъщност да интерпретираме изображенията на разпределение на газ в нашата галактика, в междузвездното пространство, например. Тъй като всеки пиксел в тези изображения носи информация за интензитетът на излъчване на това вещество, а то излъчва, защото е било в някакво пряко взаимодействие с лъчение от млади звезди в галактиката, звезди, които току-що са се родили там, или въобще глобалното лъчисто поле на галактиката като цяло. Има различни процеси на възбуждане, преминаване в основно състояние, излъчване на квант енергия в всички посоки и така нататък. И това нещо се улавя от телескопите, в редица случаи дори не в оптичният диапазон, в инфрачервения, в радиодиапазона най-вече, тъй като се оказва, че при тези специфични условия, на които битуват там, в тези места, където се раждат звездите, температурите са много ниски, плътностите не са толкова големи, колкото очакваме, и всъщност това е една така доста екзотична физика, която се случва и протича там. Да, вие реално се опитвате да предвидите поведението на една сложна система. Това ми звучи като подреждането на един чудовищен пъзъл. Да. Ами, всъщност така е, до някъде прилича на заниманията и така умствените упражнения на колегите, които се занимават с климата, метеорологията. Всъщност там също този тип процеси съществуват. Там се намества теория на хаоса, разбира се, там се намества теория за турбулентните движения, турбулентност, физика на флуидите, все неща, които занимават физиците. Да, не работим с величини, които са константни, ти го кажете, стохастично е всичко. Да. Мисля, те величините са константа, но условията постоянно се сменят. Слава Богу, има фундаментални константи, да, които не се менят, да, и те много помагат и на уравненията, но да. Иначе другото направление всъщност по тази тематика е по-локално. То се интересува от локалните характеристики или морфология на областите на звездообразуване. И конкретно там също се използват редица инструменти за моделиране и за предвиждане, ако може така да го кажем, например, хитри алгоритми за сегментация на астрономически изображения, което на прост език ще рече опит да се разбере как да се разделят отделните компоненти в едно изображение на молекулярен облак. Така че да разберем кои са областите с по-голяма плътност, кои са тези с по-малка плътност, но те са вложени една в друга, т.е. те са иерархични, а те са иерархични, защото гравитацията заедно с турбулентността е направила така, че да бъдат в сложна иерархия. И това всичко се улавя от двуизмерни изображения, колкото и да е странно. Двуизмерни. Двуизмерни. Да. Буквално са едно фотографски, да, дигитална фотография. Да. Което наблюдавате молекулярен облак. Да, и фактически на подобни изображения всяко пиксел, че всяка точка носи информация за координатите, разбира се, къде се намира, и съответно какъв е интензитетът на излъчване на газът. Този интензитет може да бъде свързан с плътността. Има такива дигитални изображения, в които пикселът има директно стойност на плътност или смисъл на плътност. Ето това са изображения на част, молекулярен сегмент от мъглевината Орел. Това конкретно изображение е в инфрачервения диапазон на спектъра, а предходното изображение, ако видите, то е същото, на същият обект, може да се види в оптичния диапазон на спектъра. И това е една брилянтна демонстрация на това, защо има смисъл да се изследват едни и същи обекти, или въобще космосът като цяло, в повече от една дължина на вълната, т.е. в повече от един диапазон на електромагнитния спектър, тъй като всяка една по-отделно показва отделна част от този пъзел, отделна част от тази истина. Тук чисто феноменологично можем да видим вляво огромно струпване на вещество, на газ и прах, който абсорбира голяма част от лъчението, поради което виждаме тези тъмни структури, парцаливи, докато в дясно буквално надникваме вътре в тази структура. И проверяваме теоретичното очакване, че действително по-голямо количество междузвезден прах трябва да се намира вътре в по-плътните и по-скрити, т.е. хладни, студени зони.
Но може да създадат много други примери и такива нататък. Мисля, че има и други визуализации. Ето това е също прекрасен пример. В ляво едно изображение на три галактики със съответните каталожни имена, очевидно спирални галактики. Ако наблюдаваме просто това изображение, няма как да направим извод окомерно дали тази система от три галактики е гравитационно свързана система или просто едната се намира доста по-близо, другата доста по-далече. Абсолютно на същото поле или площадка от небето, виждаме изображение в дясно в радиочастотния диапазон, където излъчва в пълна сила всъщност водородната молекула, водородният атом, по-скоро атомният водород, от което става ясно, че всъщност тези три галактики са всъщност една гравитационно свързана система и нещо повече, те дори поради сложната динамика, гравитационно взаимодействие, има дори и приливни ефекти, т.е. трансфер на вещество от едната галактика към другата и така нататък. Сега, разбира се, не това е единственият начин, по който да се съди дали дадена система е гравитационно свързана или не, но с подобно наблюдение в повече от една дължина на вълната на обектите можем да разберем по-добре какво е разпределението на газът, каква е скоростта на трансфер на вещество, с какъв темп. Това е изключително важно. Отново, тези изводи, които се вадят, дали те са гравитационно свързани, всичко, което току-що описа, те са изводи, които се правят от човешко същество или в крайна сметка са продукт на един относително автоматичен процес, който... И от двете. Mm-hmm. И от двете. В крайна сметка научната публикация се публикува от човешко същество. Mm-hmm. Иначе, да, разбира се, в епохата, в която живеем и с този колосално количество данни, с което разполагаме, това са безкрайни в кавички архиви от изображения. Естествено, че един автоматизиран подход би бил изключително полезен и той е полезен. Това не е нещо ново в астрономията, но все повече и повече се развива. Така че до изводът какви са белезите, кои са характеристиките на дадени обекти, как може да класифицираме, как може да идентифицираме дадено явление върху редица дигитални изображения. Това машината, така да се каже, го прави доста по-бързо и по-добре от човек. Макар, че не е точно. Например, всички сме чували за Citizen Science, проекта Galaxy Zoo, Zoo Universe и така нататък. Това е един брилянтен пример за симбиоза между двете. Имаме активното участие на човек, който помага машината да се обучава все по-мъдро, все по-добре и все по-добре. Така че пак се връщаме на тази концепция, че всъщност човека все още не е излишен, дори напротив. Да, особено като източник на информация. Всички знаем колко много помагаме всъщност на машините в момента да се учат все по-добре и по-добре. Разбира се. Освен това, правенето на наука, следването на научният подход или метод е всъщност има и доза тайнство, ако трябва да признаем. Тоест имаме съзърцаване, имаме идеи, които просто възникват. Нещо, което трудно все още до момента се прави от алгоритъм. Дали ще се случи или не, ще видим. Е тук не е ли голямата надежда в това да открием подобни, все пак на английски, emerging properties в обещанието на невронните мрежи като всъщност новото нещо? Нали? И всъщност невронните мрежи е нещо, което вие също използвате в астрофизиката. Да, разбира се. Използва се в различни тематики. Всъщност основната сила на невронните мрежи е в задачи тип класификация. Ако трябва да се класифицира нещо, сред множество други примери, ето защо това е част от контролираното обучение в машинното обучение, т.е. supervised learning и така нататък. Конкретни примери могат да са много. Например, класификация на криви на блясъкът на звезди, около които имаме обикаляща или орбитираща планета. Обикновено това са екзопланетни системи, т.е. планетни системи извън Слънчевата система. Множество такива са вече открити, още повече има кандидати за такива. Така че когато орбитата на движение на планетата около тамошното Слънце или звезда е успоредна на лъчът на зрение, т.е. правото, когато свързва наблюдателят, в случая телескопа и самият обект, тогава се оказва така, че планетата реално периодично преминава пред диска на звездата, което автоматично намалява нейният блясък. Когато имаме цял стек или архив от подобни криви на блясъка и искаме да ги класифицираме бързо, знаеки основни закономерности, по-скоро трендове в данните, шаблони,
просто се опитвам да намеря точния превод на думата патерн, съжалявам. Шаблон, да. Шаблони, да. И съответно тези алгоритми, нетворените мрежи са чудесни в това да се обучат, да разпознават такива неща. Тук какво виждаме в момента? Това е просто пример за разнообразието от формати на астрономически данни, които са резултат от целият този data pipeline, т.е. процесът от телескопът, навлизането на светлина или сигнал в него и в крайна сметка получаването на самите данни, било то като изображение или координати, таблички. Ето това е един друг доста интересен пример. В повечето случаи изображенията са двумерни, както вече казах, но в наблюдателната астрофизика, колкото и да ни се иска, е много трудно, практически невъзможно да наблюдаваме в реално 3D. Но има хитри начини, по които може да придобием представа, да емулираме, така да се каже, третото измерение. Макар и то не непременно да е пространствено такова. И примерът на предния слайд беше чудесен за това. Той показа как може да се реконструира компютърно едно такова изображение чрез спектрално изследване. Ето защо този тип данни се наричат или са познати като спектрални кубове. Те се наричат на жаргонната терминология PPV куб или Position Velocity Data Cube, защото те носят информация както за координатите, местоположенията на тези пикселчета, т.е. газът в случая за този молекулярен облак, така и за движенията, т.е. кинематиката в него. Тук третото измерение реално са различни дължини на вълните. Може да си го представите като тесте карти. Ако всяка карта е отделно изображение на обектът, който изучавате, само че всяка карта съответства на различна дължина на вълната. Накрая, когато подредим картите в едно тесте, получаваме нещо като паралелепипед, нека да го кажем куб. Дълбочината на това тесте всъщност показва в какъв диапазон от дължина на вълната знаем как се движи газът в това изображение. И това е изключително полезно. Тоест, това е резултат от радиоастрономически наблюдения. Въобще спектрални наблюдения. Иначе тук съм посочил някои от стандартните формати данни, които се използват в астрономията. Колегите от физическите факултети и хората, които се занимават с астрономия, могат да видят някои познати неща. FITS файл, HDF, PET файл, това са формати, които са удобни за работа с иерархични данни или по-скоро организирането на данните по иерархичен начин и така нататък. Иначе инструментите, с които се борави за обработката на цялата тази информация, разбира се, AstroPy проекта, който набира все повече и повече популярност, той се превърна едва ли не в стандарт в scientific community-то и в инженерните науки като цяло, IDEAL софтуера и други подобни, цялата Python екосистема също е налична. Това просто за пълнота информативно. Много е интересно, когато надникнем в кухнята на това с какво се занимават учените и наистина метаезика, който се използва в различните научни направления, безумен. Така е. Надявам се, не съм използвал твърде много жаргонни. Не, отново това е показателно и е важно. Нали, да се знае, че това, което всъщност правите, не е елементарно. Добре, на мен все повече почва да ми звучи, че освен, че е плотна необходимост всъщност вие да използвате тези системи, да впрягате Data Science и Machine Learning и невронни мрежи, за да може да виждате небето малко по-ясно и да го осмисляте най-вече. Значи ли това, че в един момент човека може да тотално да излезе от уравнението? Ако трябва да направя една аналогия, примерно радиологията, една така област на медицинската наука, на които, нали, радиолозите, както се казва, да, мистива мястото в момента, тъй като автоматичните алгоритми показват всъщност много по-добра точна диагностика, да, отколкото човешкото око може да го направи. Тук това, което вие правите, не е фундаментално по-различно. Вие наблюдавате нещо и се опитвате да го осмислите в крайна сметка. Така е, действително. До голяма степен, голяма част от дейността на астрономът вече е автоматизирана и той практически не е толкова важен фактор. Тук говоря особено в процеса на наблюдение. Оперативната работа около и с телескопът до голяма степен практически е напълно автоматизирана. Да. Вече има роботизирани телескопи, т.е. истински роботизирани, не автоматизирани с дистанционно управление, а истинска роботизация. Така че действително тук човешкият фактор е отместен, т.е. той е почти,
ненужен практически. Но интересното следва след това. Ако върнем няколко слайда назад, видях един познат, една позната картинка, която показва data pipeline-а, т.е. целият този процес от получаването на информация в телескопа, на влизането на сигнал в оптичната система, регистрирането му, дигитализирането му и получаването на някакви данни. Ето в случая дори това е конкретно за космическия телескоп Хъбъл. Можем да видим колко са стъпките реално, ако си представим, че телескопът наблюдава или приема сигнал от излъчването на някаква далечна галактика, този сигнал се изпраща в някакъв, на някакъв сателит, който изпраща сигнала в първата земна станция, която по някакъв начин го обработва, след което го изпраща в космическия център за полети на НАСА, който пък го изпраща в Института за научни изследвания, Hubble Space Science Института. И в крайна сметка там се правят всъщност предварителните обработки на тези данни, отново автоматизирано, всякакво изчистване на шум, калибриране и така нататък и така нататък. И в крайна сметка тези данни вече са готови, след като се поставят в съответните архиви, за същинската научна работа. Именно в този етап правенето на сайенс все още е трудно без човека. Да. Но до този етап до голяма степен човека наистина е излишен. Не случайно, обикновено има един оператор на телескопа, който приема заявките от проектите, просто изпълнява на къде трябва да се насочи телескопа, с какви филтри, какви експозиции и така нататък, казано съвсем напросто. И наблюдателната програма просто е факт, тя се случва. Астрономът просто стои някъде и изчаква архивът данни да пристигне при него и оттам насетне започва за него играта. Оттам вече интерес. Разкажи ни за играта в крайна сметка. Нека да видим тая роля каква е точно. Ами, играта е подреждане на пъзел. Обикновено винаги имаме нещо, което знаем какво да очакваме или поне предполагаме, търсим, имаме нещо, имаме хипотеза, която искаме да тестваме. Това е типично за научния подход по принцип, не само в астрономията. Така че пристигат сурови данни, например изображения на галактики или на молекулярни области, области на звездообразуване. И оттам насетне задачите просто изникват. Например, интересуваме се от това какво е разпределението на плътността в тези изображения, което ще означава, че трябва да направим нещо като хистограмка на тези пиксели, как те са разпределени. Коя част от изображението всъщност допринася най-много в тази статистика на тези пиксели? И ако е тази част, защо е точно там? Дали е повлияна от някакви други ефекти? Например, има ли в близост наличието на млади горещи звезди, които вероятно по някакъв начин чрез излъчването върху този газ, тази междузвездна среда, моделират или провокират други процеси, които могат да доведат до по-нататъчно звездообразуване. Например, това подлежи на тест, това е хипотеза. От друга страна, може да се интересуваме от това дали има иерархично разпределение на този газ, т.е. можем ли да разложим това изображение, например това изображение, в една дървовидна структура от данни, наречена дендрограма, просто някакво иерархично дърво, което показва кой е общия корен на всичките пикселчета и как това дърво се разклонява до своите листа, така че да се види приносът на тези области с плътен газ. А за да разберем този принос и да го сравним с теорията, обикновено на другия фронт, други колеги се занимават изцяло теоретично с симулирането и моделирането на тези процеси. И съответно, учените, които се занимават с интерпретацията и се опитват да поставят мост между наблюдения и теория, между наблюдения и физични модели, всъщност са тези, които се опитат да доближат двете, да видят кое отговаря на истината или на търсеното и кое не. Даже бях подготвил едно клипче в втората директория, където може да се види, това е една прекрасна компютърна симулация, реален физичен модел, който симулира глобалният гравитационен колапс на молекулярен облак. Ако си представим един в началото молекулярен облак, който очевидно е с нехомогенно разпределение на веществото в него, под действие на гравитация и турбулентност, отделни зони в него се почва да стават все по-плътни и по-плътни. Този процес е конкурентен и той се нарича гравитационна фрагментация. Това е така, тъй като гравитацията винаги ще се стреми там, където има повече вещество, да компресира все повече и повече газът. Само че това вещество не е изолирано от останалите, т.е. ефектите стават сложни до момента, в който започва да се образуват достатъчно плътни, ние ги наричаме клъмпс, т.е. сгъстявания в този молекулярен облак, които вече имат предпоставки
да се превърнат в звезди. Тоест, плътността в тях е достатъчно голяма, така че по-голямата маса, която се натрупва там, да доведе до повишаване на температурата и стартиране на процесите на термоядрен синтез, така че това вече, тези обекти вече да се наричат звезди, а не сгъстявания в молекулярният облак. И тази симулация, впрочем, е една от успешните такива, която показва достатъчно добре, физически правдоподобно, раждането на звезден куп, т.е. област, където се раждат множество звезди, не просто изолирани, а гравитационно свързани такива. Тъй като те се раждат от същото място. Наистина е красиво. Обикновено... Може да го оставим на луп, да се върти. Няма нищо против. Да. Доста е красиво, да. Ами, аз мога да говоря по картинките, но по-добре дискусия, така че ако... Да. Добре, това... Иначе, извинявай, може да си цъкаш картинките просто за разнообразие. Как ни казах, какво да правим, гледаш просто. Извинявам се. Добре, съществува ли такава хипотеза? И то в момента се правят и подобни експерименти за създаването на системи, които да могат да, така се каже, да събира цялото човешко познание. Буквално да изконсумира целия интернет. Ти да му зададеш съответно някакъв въпрос и то да ти изплюе някакъв отговор, търсейки във всичките тези масиви. Причината, поради която питаме, отново се опитвам да намеря каква е разликата между този машинен алгоритъм, тази автоматична система и къде остава всъщност човека в цялото уравнение. Смисъл такъв, това, което говорихме за научния метод, целият този мистичен процес, има ли хипотеза, в която това реално може да изчезне в един момент? Хипотеза може би има. Но подлежите първо на проверка. Аз лично съм скептичен. В смисъл, не ме разбирайте. Погрешно искам да кажа, че не омаловажавам експоненциалният напредък на технологиите изобщо, на използването на алгоритмите, измисленето на алгоритми дори. Дори се достига до момент, в който те сякаш на магия започват да работят все по-добре и по-добре. Именно защото започва да се комбинират все повече и повече знания от машинното обучение, които помагат в този процес дори. Но все пак за това стоим ние. Така че до момента съществено. И което е по-важното? По-важното е всъщност, че изводите, които правим на база на това, което разбираме от експериментите, които правим, от данните, които използваме и се опитваме да ги подредим в този пъзел, всъщност те тази интерпретация, тези изводи има смисъл само за човешки същества, които са съзнателни и които могат да правят съответните изводи и да правят нещо с тези данни. Ако си представим, дори всъщност в момента нивото на алгоритмите и на науката и на технологиите, дори бих казал е достатъчно голямо, високо, просто за да премахнем човека. Би могло. Сигурно има такива симулации дори. 100 на 100 има такива филми. Но опитайте се да си представите какво би следвало тогава. Реално нещата не придобиват смисъл. Да. Защото добре, правим неща, алгоритмите разбират някакви истини и то истини, които са все по-пълни и по-пълни, поне това е една такава съвсем правдоподобна хипотеза, за това как функционира света. Но на кой му пука? Всъщност. Така че от тази гледна точка темата е изключително интересна и е по-скоро философска, а отделно етичният аспект, разбира се, тук е, там е съвсем сериозно преплетен също. И така че аз лично в този контекст виждам човешкия фактор. Може би не е напълно пълен този ми поглед, но да, общо взето, според мен... Добре, няма да ни истине мястото, все още сме наоколо. Така че, да. Има човек, има проблем, няма че браво на вас. Чудесно. Ако не споменем поне един диктатор в рамките на нашето събитие, няма да сме ние. Окей, Орлине, благодаря ти, много аплодисменти за Орлин Станчев. И аз благодаря. Ти можеш да останеш на мястото си. Всъщност.
Окей, приятели, аз отново искам да ви призова да задавате вашите въпроси. Аз не си проверявам Фейсбука в момента, но просто сайта Slido ще се наложи да го отворя през телефона, тъй като имам древен проблем. Междувременно, Никола, заповядай и ти на сцената. Къде изчезна Никола? За да продължиме с вас дискусията, господа. Така. Аз ли ще се падам централно? Окей, нека така да действаме. Напомням ви, кодът е Рацио. Така. Добре, вече имаме немалко въпроси, но преди да им обърна внимание всъщност, ми се ще да отворя една тема и за двама ви. Окей, говорим си за изключително много информация, която е налична, огромно акумулиране на данни, обаче не всички тия данни са достъпни за всички. И съществува едно такова течение, една философия, че данните всъщност следва да са свободни. И искам да ви попитам вие какво мислите всъщност за тази философия, тъй като в крайна сметка, ако ние наистина искаме да се възползваме от този инструментариум, който Data Science ни дава, всеки един ресърчер, институт и прочее, поне на теория би било по-добре, ако разполага с всички налични данни. А това в момента не е случай. Та, искаш ли ти да започнеш? Open data концепцията. Open data, да. Съм много така, доста ангажиран и с доста силно мнение по темата, че каквото може да бъде отворено, трябва да бъде отворено. Там има, за щастие не съм само аз, нали, има много-много сериозно движение и така, да кажем, гражданско, нали, че хората си дават сметка, че това трябва да се случи. И индустриално, т.е. много-много индустриално, тези примери, които ги дадох в здравеопазването, тези огромни масиви, те са отворени масиви данни. Да. И сега вече има и институционално пуш в тази посока от, нали, от власти, примерно от Европейската комисия, които задължават, ако има финансиран с европейски пари ресърч, да се данните да се публикуват отворени. Има също и немалки технологични проблеми. Изследвания, които се правят с публични пари, да, данните винаги да са отворени. Данните са отворени, защото до сега как беше, ми ти взимаш някакъв грант, правиш си ресърча, публикуваш си статията и казваш ми аз тук събрах едни данни и това е. И като те питат къде са данните, ми те са на компютъра на Мартин, ама той вече си прави постдока в Аржентина, нали? Няма ги данните. И сега да. Вече това не е окей, не може да се прави. Друго, което е много важно, е, че има много технологични спънки, нали, и такива истински технически въпроси, как правилно да се отварят данните. Едното нещо е, нали, как те трябва да са моделирани, така че да работят един дейтасет с друг, това, което правим интеграцията. Да. Друго, което в момента, примерно, Европейската комисия много бута с така наречените Data Spaces, което са набор технологии и набор практики, така че да могат да се споделят данни, едновременно да се запазва контрола върху тях. Това се нарича Data Sovereignty. Днес си говорихме за това нещо. Това примерно е, ти си някаква компания, искаш да споделиш данните, само че да имаш контрол кой ги вижда, какво прави с тях и по какъв, какво прави с тях. И това нещо как точно става, всъщност въобще не е тривиална задача. Има в момент много ресърч и много така институционално желание това нещо да се случи и ни очакват много интересни години, защото това в момента излиза от така да кажем от фазата на чист ресърч, скоро ще почне да се случва и ще има, нали, така наречените data spaces, в които ще може да си черпим всякакви данни. Тук става въпрос не само за научни данни, но дори и за комерциални данни. Примерно ти си BMW и искаш да споделиш някаква част от данните, които акумулираш в твой индустриален процес, произвеждайки колите, с набор университети, които да направят нещо интересно с тях. Да, това всъщност ще да попитам дали тази свобода на данните конкретно в някои научни направления, тъй като в астрономията, доколкото знам, там нещата са общо взето доста свободни, нали така? И да и не. Само ще вметна една скотка, тъй като докато той разказваше, ми хрумна това, че това е типичният пример, факта, че някои хора не пускат данните да бъдат open. Това отново показва, че човек още не е готов да остави нещата извън своя контрол. Защо дадени хора решават, че тези данни не трябва да са open, е вече въпрос на друг дебат, но е факт. Иначе в астрономията има конкретен
ред, по който тези данни трябва да станат общо достъпни. Обикновено консорциумите, които стоят зад даден телескоп или цели обсерватории, мисии и така нататък, те задържат данните за известно време, определено ограничено време, единствено само за себе си, като това, като целта на, на това задържане не е просто защото тези данни са недостойни за останалите, а просто искат да подредят, да изчистят всичките необходими неща, така че да бъдат наистина готови за за ползването. Така че, заради това казах, че и да, и не. Иначе като цяло данните наистина са отворени в астрономията. Да. Практически има невероятни... Просто нямаше време. Аз бях подготвил даже и слайд за това, които показват големите бази данни, архиви и каталози, които от една страна складират информация пряко от наблюденията на, на различни телескопи и мисии. От друга страна притежават, съдържат агрегират информация от литературни източници, което е до някъде даже и по-нетривиално, защото това е супер нехетерогенна информация, която трябва да бъде изчистена и хомогенизирана, така да се каже по някакъв начин, структурирана, така че да може да се използва в, от учените. Да. Сега е една от другите много интересни текущи битки, защото в момента има така конфликт и сериозно напрежение между издателите на научна литература, които... Извинявам се от тяхно име. Тази снимка може ли да изпратите после? Има и сериозно напрежение между издателите на литература, които следват още, им се иска да следват традиционния модел, в който ти като си един университет или една група учени, искаш да публикуваш нещо в някакъв сборник, в който ще го прочитат още 5 човека, ще го разберат на целия свят. Всъщност това струва пари, за да можеш да го публикуваш и да го изпратиш в лабораторията. Да. И има един набор от издатели, които още се опитват да запазят контрола на тези данни. От друга страна има много сериозно усилие научната литература да стане отворена. Примерно от страната на комисията пак на европейско ниво много сериозно бутат към така наречената open access научни статии. В Германия, ако не се лъжа, забраниха Elsevier въобще да оперира и така малко по малко има движение да се отварят научни статии, да може всички да ги четат. Ами, това е хубаво, тъй като аз си спомням един печално известен случай с небезизвестната на хора, които се занимават с всяка вид наука, база данни JSTOR. Там се работи с paywall, институции по принцип могат да имат достъп до там. И спомням отново печалната история на един младеж Аран Шварц, който се опита да изтегли целия масив на JSTOR, всички академични там артикали, статии и прочее, и да ги публикува в интернет. Той така не успя да ги публикува, защото го фанаха докато ги даунлоудва, но той се превърна в един своеобразен герой на това движение за... Тремежа към отворени. Да, към отворени данни. Но е хубаво, че виждаме всъщност тенденции това все повече да се оправя като проблем, тъй като има едно неравенство всъщност. Нали, хората от Софийски университет и нали, дали могат да работят с данни от MIT и обратното. Обратното не може. Но обратното не може. За съжаление. Точно така, да. Добра днес. Просто е факт. Да, това е. И предполагам, че има и аргументи защо това да е така. За сега, тъй като нали, MIT плащат огромни пари за да си правят изследванията и прочее, но все пак нали, наука заради самата наука. Нали, тук говорим за една идеология, която радвам се, че всички споделяме за сега. Така, един конкретен въпрос за теб, тъй като нали, при все, че стана ясно как се употребява Data Science, защо е необходимо, за да разбереме нали, процеса на звездообразуването, но с какво пък са полезни тези данни в крайна сметка? В смисъл... Въпросът буквално е с какво са полезни в последствие данните за звездообразуването. Окей, разбираме как работят звездите. Предполагам, че тук фундаментално въпрос е и какво това е? Да. Очаквах такъв въпрос. Този въпрос... Горките астрономи, между винаги страдате от това нещо. Всъщност страдаме от това нещо, но уви, астрономата се оказва не толкова безполезна, колкото повечето хора си мислят. Макар, че не е толкова очевидно. Този въпрос, да, наистина е... резонен и ценен и той може да се... Пак ме разсъм. Инсепшън вече се получава. Добре. Този въпрос може да се екстраполира за цялата астрономия като цяло и нещо повече дори за всичките фундаментални науки.
той е напълно валиден за всички фундаментални науки. Сега надали ще мога да дам някакъв абсолютно изчерпателен пълен отговор, но само един аспект, само на един аспект ще обърна внимание. Обикновено технологиите, които се интегрират, внедряват, разработват и иновациите, свързани с целият този процес, за да се направи така, че да се наблюдава обект с достатъчно висока разделителна способност на стотици хиляди светлинни години и дори повече от нас, сами разбираме, че не е нужно да сме оптични инженери, електроинженери и каквито и да е инженери, за да знаем и да сме убедени, че това е нещо силно нетривиално и силно и доста трудно. И доста така претенциозно дори. Така че, която компания успее да направи подобно нещо, виждаме, че подобни успехи бол, както се казва, т.е. имаме редица примери такива success stories. Имаме телескоп построение, имаме инструменти, които са все по-прецизни и по-прецизни. И всъщност внедряването на подобни технологии е един невероятен стимул за развитие на технологиите изобщо, на инженерните науки изобщо, дори и на теоретичните науки, тъй като някои процеси трябва да се симулират преди да бъдат изпробвани на живо, така да се каже. Което означава, че това пък е свързано с изчислителна техника, с алгоритмите, които помагат за тези моделирания. И така имаме един ефект на доминото, една симбиоза между само и само за да постигнем някаква научна цел, ние всъщност даваме, така да се каже, власт в ръцете на хора, които могат да правят чудеса с технологии. Да, да. Които технологии могат да се внедрят вече в начинът ни живот. Да. И примери за това са, разбира се, много. GPS, системите, навигацията, една от... Тефлона. Една от най-фактически древните задачи на астрономията, навигационната астрономия. Да. Всъщност, нейното развитие в съвременният начин на навигиране и работа с GPS. И редица такива примери. Тоест... Да. Това е фундаменталната наука всъщност има този спиловър ефект, за който ти говориш. Нали? Дори да си поставим една чисто идеологическа цел, дайте да изпреваряме руснаците, за да каснем на Луната. Примерно, цялото да. Това усилие всъщност произвежда, нали, първо стотици хиляди инженери, много инвестиции в наука, много инвестиции в инженери. Нали, това е хубава ракета носител. Да. И последно само един бърз въпрос към тебе, защото трябва да направя реверанс към нашия приятел Бойко. Директно ще го цитирам. Казва, че звездите във Вселената са повече от всички песъчинки на всички плажове. Колко са песъчинките и колко са звездите? Айде. Това някакво сложно такова неравенство ли е? Не знам какво е. Добре, другия въпрос. Нека да го игнорираме. А освен ако не знаеш отговора, което ще би било супер странно. Разбира се, че знам. Аз учитель защо ме прекъсва. 42. Да, 42. Okay. Лесно се измъкна. Добре, имам ли представа между другото колко терабайта ще генерира Джеймс Уеб? Честно казано не, тук съм неподготвен. Да. Но очевидно доста повече от Хъбъл, тъй като това е модерният наследник на този на космическия телескоп Хъбъл. Освен това той работи в по-широк диапазон от електромагнитния спектър. Задачите и целите, които си поставя, са много по-интересни. Наблюденията са в дори по-дълбокият космос, т.е. по-назад във времето ще наблюдава от космологичната еволюция на Вселената като цяло. Така че, съдейки от общият бюджет в байтове на астрономията 25 зета байта, предполагам, че така солидна част от тези стойности всъщност ще бъдат на Джеймс Уеб телескоп. Ще стримва сурови данни. Няма да има обработката на място, ами каквото хване, сурово ще го стрима на Земята. Да. И вие, дейта сайентистите, ще се побъркате просто. Тоест, няма да има проблеми с намирането на работа като дейта сайентист. Да. и то дори в астрономията. Със сигурност. Сонто текст, между другото, си търсят хора, които се занимават с дейта сайенс. Директно може да си говорите в последствие с него, ако проявявате интерес към тая наука. Окей. Сега, ние много си говорим за автоматизации. Тук дори RPA, невронни мрежи. Явно вървим в посока, в която някакви автоматични процеси алгоритми ще почнат да вземат и конкретни решения. Всъщност не се знае дали ще се стигне до там, дали ще му позволим да се стигне до там, но виждаме, че се експериментира вече с подобни неща. Нали, когато разчитаме на една автоматична система да ни даде решение за конкретно нещо. И сега тук възниква един много интересен проблем, който всъщност ти повдигна в една предварителна дискусия, че често пъти ние не знаем
самата машина или самата система, която взема решението, как работи. И всъщност тук отваряме темата за така наречен explainable AI, както ти го обясни. Искаш ли да ни разкажеш за какво говорим и защо това е проблем всъщност? Две думи, най-добре работещите методи за машинно самообучение и изкуствен интелект в момента са така наречените черни кутии. Тоест, тренира се един статистически модел, който представлява някакви милиони, милиарди зависимости и влизат едни данни, излиза едно решение и защо това решение е взето, в момента не може да разберем. И то не, че не може да разберем, защото не знаем как, а не може да разберем фундаментално по начина, по който е направен алгоритъм, което в много случаи не е проблем. Примерно, ако трябва алгоритъм да каже дали нещо е куче и котка, ние може да преценим дали работи или не работи. Обаче, ако трябва да взима някакви по-сложни решения, примерно, те е част от някакво оръжие, те са забранени са сега, но и дали наистина са забранени, ще е хубаво да се знае защо, когато направи грешка, каква е точно причината. Нали, какви са тези зависимости, които е хванал, какъв е модела, който е създал този алгоритъм. И това е една от така ход горещите теми в момента, които се развиват, нарича се Explainable AI. Една от основните, между другото, не напразно споменах оръжията, защото един от основните двигатели за тази тема е DARPA, което е Research звеното на американската армия, mm-hmm. които не искат да чуват за черни кутии, които да внедряват в тяхните технологии. Да. Особено в отбранителните технологии това звучи особено опасно, но виждаме, че вече в най-различни сфери, включително в съдопроизводство се експериментираше, в което нали се оценяват рисковете на определени популации, примерно да извършат престъпления и прочее. Там вече възникват и другите въпроси с байасите, които вкарваме в тия системи. Тук идва и проблема всъщност с проблема с суровите данни. Сега, когато работиме с някакви сурови данни, ние можем ли да научим, така да се каже, алгоритъма, той да определя кои данни си струват и кои не. Ако трябва да дам пример, да речем, да обучим една система, да ни разкаже, не знам, нещо за дадена популация, като изследва данните, примерно, от Фейсбук. Mm-hmm. Нали, тази система почва да се учи оттам, обаче едни мнения са по-си струват от други мнения. Нали? Има хора, които, нали, освен че пишат неграмотно, говорят и глупости по принцип. Този алгоритъм, ако почне да се учи от тях, няма ли риск всъщност това, което изплюва, да е също толкова проблематично? Мисълта ми е тук, можем ли ние да обучим една система да слага, така се каже, условно тежести на различните видове данни? Е въпрос на как ще си настроиш системата. Значи машинното самообучение е инструмент. Ти трябва да знаеш точно какво искаш да направи, какво да постигнеш, как ще си определиш задачата и въз основа на това вече можеш да го използваш този инструмент да реши задача. Тоест, ако хубаво си определиш задачата и знаеш какво значи авторитет на някой, който пише и по какво точно искаш да постигнеш, можеш да използваш този инструмент. Да. Иначе малко по-конкретно на по-ниско ниво има feature selection, примерно, което ще ти каже кое от сигналите, които получава алгоритъма, имат смисъл за даден output или не. Това е малко по-базово. Игнорирай тези, които пишат не знам заедно, примерно. Примерно, да. Но пак трябва да му дадеш критерии, какво си ти трябва да му дадеш някаква цел, която да... То е една гигантска оптимизационна задача в крайна сметка. Да. Трябва да му дадеш цел, която да постигне и вече то ще си реши откъде взима тези сигнали. Да, само да вметна, че качеството на данните, които се използват за захранване на съответните алгоритми, е тук съществено значение. Тук предполагам, че Никола ще ме подкрепи напълно, защото ако алгоритъмът, който трябва да направи разлика между, да наречем, качествен и некачествен текст, или каквото и да значи това, чисто като съдържание, ако алгоритъмът получава достатъчно богата извадка от правилните примери, така че да изгради обучението си на базата на това, най-вероятно ще се научи достатъчно добре да разпознава тези неща. Ако обаче данните, които захранват алгоритъма или машината, са недостатъчно добре структурирани, има достатъчно шум в тях и така нататък, тогава вероятно трябва да се използва друг алгоритъм, който да ги изчисти, преди да бъдат използвани за обучаването, направенето на разлика между две или повече неща или класове, да кажем. Да. Поговорката е bullshit in, bullshit out. Значи, да. То между другото има интересен паралел с те нещата, които ти правиш за разните алгоритми за error correction. Защото има начини, примерно ако пращаш сигнал и знаеш, че този сигнал ще е шумен и това в астрономите и в
космическите науки, не много се ползва. Примерно един сателит, който е там Voyager, примерно, който е на вече около Плутон. И не, той си праща сигнал обратно, само че този сигнал, докато стигне до Земята, се случват една камара неща. И всъщност, начина по който го праща, има вграден вътре error correction, който на практика е той, като прати примерно 24 букви. Ти, пращайки 24 букви, може да си да гарантираш, че от тях ще имаш 6 полезни, ако 6 са заминали. Тоест, ти намаляш количеството полезна информация в думата, която изпращаш, за сметка на това тя да е устойчива. Да може, ако една се промени по някаква причина, там засяко се нещо, радиация, и по този начин вкарваш така, гарантираш, че сигнала ще е качество. Да. Те са доста интересни. Добре, е като математика. Браво, момчета. Добре, като говорим за приложението на Data Science, една от темите, които искам да повдигна за следващите две минути, е темата и за това как можем да използваме данните за по-добро управление. Сега виждаме данни как се използват за по-добро управление в едни малко по-тоталитарни системи. Нали, чуваме някои митове за това какво се случва с цялата акумулирана информация за поведението на отделни индивиди и на отделни колективи. Разбира се, говорим за Китай, нали, които събират огромни количество данни и съответно почват да се занимават с някаква форма на социално инженерство. Но ако трябва да търсим всъщност положителното в това и си говорим за това как да създадем една по-добре работеща демокрация. Едно по-добро, едно по-здраво общество. Как можем да впрегнем всъщност тук Data Science? Имате ли идеи за това нещо? Понеже с него си говорихме преди това, преди този ивент, знам, че той доста се интересува тази тематика, така че ще му дам възможността наистина. Има какво да кажа определено. Доста любима тема. Освен в OntoText, създадохме и преди една година едно от НПО, което се казва Данни за добро, което общо взето цели точно тези принципи да прилага в България. Каня ви да посетите Facebook и сайта. И наистина има много, което може да се направи. Сега една основна зависимост е, че ако има демокрация, данните ще направят добро. Ако няма който тоталитарен режим, с данни, по-добре да няма данни. Така най-екстремният пример е съдбата на евреите във Франция и в Холандия, Втората световна война, където в Холандия се събират много хубави данни по време на преброяването, във Франция не. Да. И съответно, като идват нацистите, на едното място много по-бързо и ефикасно успяват да ги изтребват. Така, нали, това оставаме на страна. Внимавайте с картинките, момчета. Да, не дейте, моля. Когато има нали, така демократично общество, всъщност данните, които генерира цялата административния процес, са изключително ценни и те трябва най-приоритетно да се отварят и да се анализират, защото те помагат чисто както в бизнеса, така и в администрацията се оптимизират някакви процеси, се види къде има триене, да се прилага граждански контрол, да се генерират по-смислени истории, нали, по-интересни, повече знания за това, което се случва някъде. Каноничният пример тук са изборните данни. Имаме късмет, че сме в Европа и че от 2003 година има една европейска директива, която казва много просто, най-ниско ниво трябва да бъдат отворени машинно четими, отворени достъпни данните от изборите, което са цифрова версия на изборните протоколи. В България това е имплементирано от 2012 година, което са най-точно 5-те години, които има там гратисен период след като... След чак 2012 започваме да имаме цифрови данни за... Да. И сега като ги има тези данни, вече на практика е много по-трудно да се лъжи в избори. Сега това ми е така една много любима тема, изборните данни, и ги джуркаме доста усилено. И нали, има някакви мизери, има тук там някой си е пазарувал, тук нали, някой правил някакви мизери, но няма такава тази широкомащабната измама, нали, да ти да кажат, снесат едно число накрая, ти кажат, Гошо спечели, ЦИК така казаха и чакай, дайте някакви доказателства, ЦИК така казах. Тук нали, имаме данните от всяка секция, знаем колко са отишли да гласуват, колко са гласували за коя. Дори 10-100 секции да са компрометирани, те има 12 000 в България, така че е много трудно на това ниво да се манипулира процеса.
и нали, една от целите на, на нашата организация е да има все повече и повече такива отворени данни, които се, нали, се споделят и, и хората да ги ползват, да знаят къде са, да, да имат достъп до тях и да могат да извличат някаква смислена информация. И всъщност ти изтегляш го този целият масив от ЦИК и почваш да си играеш с тия данни, да видиш какво става. Значи аз съм не само, че го изтеглям и го и си играя с него, но съм направил и, и съм го интегрирал семантично. Има един публичен endpoint, който всеки може да го ползва и да си, да си играе с тези данни, без да трябва да, да, да ги чисти и да ги синхронизира, нали, това, което прави. Какъв тип информация може да, да вземе там? Къде, къде е, за кого са гласували, колко хора? Това е къде, пак да го кажеш сайта? Elections.ontotext.com Endpoint, да. Но е на инфраструктура на онто, защото са готини и се използват технологиите, които, които произвеждам. Супер, добре. Това, това ще го проверя. На мен, да. На мен лично ми е интересно. А там няма документация, но пиши ми. Добре, да. Към теб има, има един интересен въпрос. Сега като си говорим за гражданско общество, дезинформация и боже всичко, което се случва. Въпросът вероятно разбираемо е отправен към теб. Какво мислиш за филма Don't Look Up? Първо гледал ли си го? Не, не си го гледал. Добре, само за да разкажем филм Netflix, не знам защо го плъгваме тук, но той е така много добре. Ти гледа ли го в крайна сметка? Заспах на половината. Заспали на половината, да. В крайна сметка той... Ама не, филм е много хубав, просто ми се спеше. Да, смисъл, накратко за хората, общо взето показват двама учени, откриват обект, който се приближава към Земята и тяхното сизифово усилие да убедят всички, че всъщност всички сме в смъртна опасност, в тая конкретна медийна среда, в която живеем, в това как се изкривяват новини, как се интерпретират, как всъщност избягваме научната информация, тъй като тя, нали, първо е суха, второ дай да не се шашкаме от някакви неща. Нали, общо взето много добре обрисуват съвременния свят, в който живеем. И всъщност това, което описах не толкова добре, вероятно, разпознаваш ли го ти и виждаш ли го действително като някакъв, като някакъв проблем? В смисъл, може да го сложа в контекста, примерно, на, нали, проблемите с ваксините в момента, скептицизма към науката като, точно, към, като цяло. Да. Абсолютно, това е... Аз даже имам по-крайно мнение. Мисля, че повечето хора не си дават сметка колко пагубно е това всъщност. Този скептицизъм към науката, това недоверие към авторитетите, които са източник на информацията, базираща се на наука. И мисля, че в момента ние го живеем това, тези две години. Сега, слава Богу, разбира се, цялата ситуация с пандемията не е толкова апокалиптична, както ако знаем, че към нас е запътил астероид. Слава Богу, е така, но пък е доста така показателно, как с лекота, подведени от редица информационен шум, всъщност хората могат да пренебрегнат някаква опасност. И дори ако, ето тук малко и статистика, ако имаме извадка от 100 човека и се окаже, че 30 от тях, каквато и да е опасността, няма да пострадат по никакъв начин, или пък дори и повечето не биха пострадали, но даден процент все пак ще пострадат, това повдига пък етични въпроси. Тоест, кои ще изберем? Кои ще изберем и на какво основание с лекота просто отхвърляш опасността. Така че ние живеем в това нещо. Но ако се върна на въпроса, определено аз смятам, че скептицизма е нещо, с което... Всъщност това е предизвикателството на образованието. Ако трябва да бъдем честни, образователната система, и тук всъщност това изглежда като че е глобален проблем, не само в България, образователната система очевидно не трябва, говоря на всичките и нива, има специфики, разбира се, педагозите го знаят, но фокусът не трябва, далеч не трябва да бъде единствено и само в подаването на достатъчно пълна информация за явления, събития и също в науките. Има и друг аспект, който очевидно трябва да се и като че ли е загубен малко. Разбира се, в това... Ключовото чисто... умение да мислим критично и да прилагаме научния метод тогава, когато можем, включително да. В ежедневието си, когато мислим за обикновени неща. И дори искрената, т.е. човек трябва да бъде понякога честен със себе си и към останалите, че ако за дадено нещо, в което живее, прилага научният метод и въпреки това не получава отговор 42, т.е. няма пълния отговор, това не означава, че всичко, което до момента се базира на науката, просто не е вярно, да. Понеже
има отрицателен негативен пример. На мен ми е любопитно дали в един момент, в който започнат действително, дали говорим за някаква форма на AI, която всъщност да ни казва неща, дали в крайна сметка ще се доверяваме повече на нещо, което ни казва една машина или на човека? Аз мисля, че не знам, но предполагам, че още повече дори скептицизма ще се засили, защото някакси тогава този субект, науката ще ми каже на мен какво да правя, просто ще бъде отместен към алгоритъма, изкуственият интелект. Те го направиха, защото еди какво си и така нататък. Тоест, предполагам, че ще има такива реакции и то те ще бъдат статистически масови. Не знае. Може би не съм прав. Ти имаш ли мнение по въпроса? Не ти се почва. Безкрайно, не ми се почва, наистина. Но мога да завърша на една така позитивна нотка, че независимо от нали, колко е тегло в момента положението с точно с отношението към информацията и нали, всичкото там дезинформация и цялото нещо, аз все пак съм оптимист, защото мисля, че всъщност това ще се оправи от само себе си, не заради изкуствения, а заради естествения интелект. Защото ние в момента, като си даваме сметка, че живеем в един период на преминаване от режим на информационен излишък от режим на излишък в режим на недостиг. Да. Тоест, ние цялата еволюция сме живяли в режим на недостиг. Аз съм роден 84-та година, тогава хората още са слушали радиото и когато пускат музика по радиото, значи се е случило нещо лошо. Защо? Защото никой не смее да каже. Такъв сигнал са хващали хората. Това е с там Лебедово езеро по радиото. Да. Сега децата се раждат в режим на излишък и естествено ще почнат да се ориентират в това, което на нас е много странно. Има и много готин пример за сина на една колежка, който казва, аз тия булшит страниците много добре знам как да ги разпознам. Той мисля, че е например 11 нещо такова. Много добре знам как да ги разпознавам. Как? Еми по рекламите. Гледаш, че са реклами ако са реклами за стари хора, там нещо, гъбички по ногтите такива, значи е булшит. Което е гениално, аз това много си мислих за това нещо. И защо също се получава така? Защото тия реклами, които пускат там, те събират данни от всякъде и те се опитат да профилират човека, така че да максимално да отговаря на човека, който чете статията. Хората си споделят техните данни, така че това профилиране е горе-долу успешно. Тоест, ако има някакви реклами, които са профилирани за хора, които са по-възрастни, които не могат да боравят, имат по-голяма шанс да кликнат върху това нещо, значи по-голям шанс е да е булшит. И това го е хванало съвсем естествено. Нали? Аз това се занимавам с това доста време. Да. И детето го е хванало от само себе си. Ако са за стари хора, рекламите, значи не става. Доста добре. Да, със сигурност живеем някакъв катарзис, в който нали, междувременно преминавайки през целия този хорор, всъщност ще култивираме едни умения. Особено, що се отнася до децата, те действително ще развият интуиция за това как работят, така е. Как работят нещата. Просто живеят в друга реалност, с други поколения. Но се заформи много интересен извод, де-факто. Той съвсем правилно каза, естественият интелект, този, който всъщност ще доведе нещата до правилната посока. Така че отново фактора, човешкият фактор. Да. Добре. Що се отнася от темата за дезинформацията, само да плъгне и предишното ни събитие, ако ви е интересно действително темата от гледна точка на Data Science, как дезинформацията всъщност и много аналогично може да бъде разглеждана и през призмата на епидемиологията, как се разпространяват фалшиви новини и слухове. Може да гледате и предишното ни събитие. Мисля, че още може да си купят билети. Виртуални билети, да. Не, се върнем назад във времето. Още не може. Виртуални билети, да, за всички. Така че, само това исках да спомена. Господа Орлина и Никола, много ви благодаря за това участие. За аплодисменти. Благодарим. Окей. На финални думи, с това приключва нашия месец на Data Science. Надявам се, че... Моля? За хората, които гледат на компютър, окей. С това приключваме нашият месец за Data Science. Надяваме се, че сме провокирали интерес към тази нова област на науката. Мисля, че тя не само следва да е едно интересно интелектуално упражнение за всеки един от нас, а и е добро така, практично умение да знаем какво се случва и в тази област, тъй като тя до голяма степен ще дефинира това какво ще се случва с нас и с нашите деца в бъдеще. Така че надявам се да следите темата внимателно. Какво следва от тук нататък?
Естествено, първо да благодарим на компанията OntoTex, които се занимават с Data Science, това, което казах, че търсят Data Scientist, между другото не е лъжа. Ако се интересува се от темата и най-вече разполагате с нужните компетенции, защото аз се интересувам, нищо не вдявам. Може да погледнете OntoTex, които са наши щедри партньори, за което им благодарим. Разбира се, начините, по които може да подкрепите това, което правим, сайта Patreon е основната платформа, чрез която работим, на patreon.com/ratio.bg. Може да ни подкрепите. Надяваме се този списък да става все по-голям, имената все по-дребни и да спираме да го показваме, тъй като ще са все повече и повече. Благодарности на всички хора там, разбира се. Един много готин начин, по който може да ни подкрепите, е като си купите Ratio Pass. Стараем се в рамките на годината да правим възможно най-много събития, големи, малки, минимум два пъти месечно. Изчислили сме грубо, че за около една година общата стойност на платените ни събития около от порядъка на 400 лева, така че ако, дай Боже, се превърнете в хардкор фенове и искате да получите едно хубаво образование в рамките на тази година, следващата астрономическа, вместо за 400 лева, може да го направите само за 69, заветното число, с 10% отстъпка. Нали толкова избяха? От 79, 10%, 69 лева получават Ratio Pass с достъп до всички събития за годината. Това може да се случи само днес, между другото. Може да си сканирате QR код, ако искате да си купите Ratio Pass или за някой да направите подарък, или да вкарате този код. Отново достъп до всичките ни платени събития в рамките на следващата година. И разбира се, какво правим, с какво се занимаваме, може да ни следите във всички социални мрежи, с изключение на някои, които са популярни. Ние малко сме динозаври тук. Но да, може да ни следите в, съответно в Facebook, в YouTube имаме много дигитално съдържание, но общо взето всичко ние на сайта. Може да си купите книги, да слушате подкасти, изобщо да консумирате наука, така както намерите за добре. Това беше всичко от мен и от нас за тази вечер. Благодаря ви, че бяхте с нас. See.